Оставка! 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 Началото правителство ни бойко! Българска, ние сме на предизборен митинг. Да, ние сме на митинг срещу мангалите, а не срещу старки работи. Братя и сестри, ще трябва да се сручим, защото иначе нямаме шанс да оцелеем и да запазим отечеството си, така както го познаваме. Ние протестираме тук срещу мигрантите, но те не са най-големия проблем. Защото бихме го решили за дни, ако не бяха предателите, които ни управляват и които са ни продали срещу кървавите пари, идващи от Саудитска Арабия, Сорос и Ислямска държава. Знаете ли какво решение са взели нашите избранници с постановление на Министерския съвет? Да принуждават кметовете на общини да заселват принудително мигранти в нашите домове. Повтарям! Нашите лични жилища! Оставка! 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 Ако не смятате да се борите с това, просто отделете две стаи от мускъдното си жилище и бъдете готови мюсюлманите да правят любов с жените ви и да изнасилват невръстните ви дъщери. В Швеция има хиляди, не, десетки хиляди такива случаи на изнасилени членове на приемни семейства. Как искате да живеем с тях, като най-лошото за нас, християните, педофилията, изнасилванията, които не се съдят само от съда в християнския свят, но дори и затворници правят тежък живота на такива хора в затвора. А за мюсюлманите, с които ще трябва да съжителстваме, това е нормално, дори похвално. Само че ние не сме като шведите. Ние имаме мъжка чест и силно развито национално и религиозно чувство. Ние не сме импотентни като западноевропейците, които очевидно нямат нищо против да бъдат съпрузи и бащи на изнасилени жени и деца. Европа загуби една битка, но не е погубена още. В момента всички европейски организации на патриотите и тези, които не са съгласни с този геноцид към европейските народи, се обединяваме за силна и успешна съпротива срещу предателите. Ние бяхме предадени от една корумпирана, проядена отвътре неработеща система. Но българският народ, който е бил 500 години под турско робство, без да изгуби своя език, вяра и националност, не може да бъде поробен отново. Много години по-рано! Много години по-рано, когато цяла Европа е трепенела от арабите, българският хан Тервел през 718 година е спасил Европа от исляма. Когато германските дворяни и образовани хора са пишели само на латински и са се стеснявали от немската реч, България свечите братя Кирил и Методий създадоха и разпространиха старобългарската писменост и дадоха азбуката на целия славянски свят. Не, господа и дами, представители на медии, управлявани от хора, ограбващи българския народ. Не, такъв народ не може да бъде поробен отново. Нито с прикрита като бежански поток инвазия, нито от антибългарски организации, комитети или партии, финансирани от вековния ни поробител. Българинът е горд човек след освобождението, но в момента е в локдаун, след 45 години терор и 27 години грабеж. Българинът е обезвреден, обеззабен и обезверен. В момента българинът не вярва нито в дявола, нито в Бога. Ние обаче сме преживели и по-тежки времена на турско и гръцко иго.
И съм сигурен, че е дошъл преломния момент, когато България ще тръгне напред и нагоре. Братя и сестри, Западна Европа в момента е много по-богата от Източна, но те са загубили моралът и достоинството си, до суш както е станало в Римската империя преди падането. Тогава цивилизацията на Древния Рим е умряла и е отстъпила място на една варварска цивилизация, на прииждащи народи, като човечеството се е върнало векове назад в развитието си. Европа работи на принципа на Сталин, който в името на една утопия изби милиони хора и наречи това статистика. А съвременна Европа в името на една едни така наречени хуманни ценности е импотентна пред изнасилването на десетки хиляди, превърнати в жертви на една досадна и неважна за тях статистика. Хуманност, но не към нас. Те не са хуманни към нас, българите. Не, България каза не на беззаконието и това личи от мнението на хората навсякъде. Ние вече българите спряхме да говорим и ще действаме. Затова създадахме гранични отряди и граждански патрули. Не слушайте какво ви лъжат предателите. Законът е красноречив. Всеки може да се разхожда в групи или сам в нашата родина и има законово право и морално задължение, когато види, че пред него се извършва престъпление, да реагира, да спре посегачеството и да задържи престъпника, който върши или е извършил престъпление. Това не е изгодно на предателите, които вече са ни подали. Ние им се месим в бизнеса, но те ни се месят в живота. Братя, запишете се в нашите граждански патрули и отряди, които ти ще действат на територията на цялата страна и няма да правят разлика, когато видят, че има нападение срещу граждани, дали извършителят е от един или друг произход. Ще има патрули в центъра до НДК, Лугов мост, Женския пазар, Пиротска, Военна рампа, Модерно предградие, Люлин, Обща купа, както и на границата. Ние ще си защитаваме сами, защото знаете ли, днес другарката Бачварова турски заптиета и ничари да задържат патриоти, които са отшли да снимат какво се извършва около джамията в Люлин. Склад за оръжие. Очевидно е, че за българската власт ние не сме им важни. Те получават парите си директно от Сорос, Саудитска Арабия и Ислямска държава, без оглед на родина и народ. Всеки има право да прави записи и клипове на всеки и всичко, когато те се намират на публично обществено място, каквото джамията безспорно е. Но те имат право да... Но те имат какво да крият. Затова са изпратили десетки патрулни коли да обезпечат спокойно извършване на противодържавна дейност в джамиите. Хора! Джамиите са спрямо и за оръжие, повярвайте ми. Имаме достатъчно данни за това, но полицията не се интересува. Знаете ли, един от ръководителите на СДВР ми каза, че дъщеря му учила в Нов български университет, точно до лагера за мигранти. И този баща на дъщеря ми убеждаваше, че мигрантите били добри хора и миналата година, когато нахлува в ГПУ, това били арабски студенти. Представете си! И арабските студенти викали Аллах Акбар. Такива са нашите полицаи, лъжци и предатели. Такива те продават собственици деца и жени. Какво остава за вас, няма ли да проверят вас по-лесно? Предатели! Предатели! Моля ви, братя, записвайте се в гражданските патрули. Записвайте се в граничните отряди. Защото ако не сме ние българите, няма кой да ни пази.
Братя и сестри, всички знаете, че има една антибългарска организация, наречена Български Хелсински комитет. Те изпращат юристите си да нападат всеки друг, да защити по един или друг начин българщата. Сега обаче ще има организация Антипоп на БХК. Ние я създаваме. Пак и туристи, но те ще защитават всичко българско и наше и ще се намесят безплатно във всяка несправедливост към българските граждани, народ, език и история. Това е важно, защото всеки от нас, който е заставал за България и е бил подведен под измислена отговорност за дълга, който си е изпълнил. Това ще се промени. Защото ще има адвокати, които ще се борят с ДК и ще ги мачкат. Защото патриотите сме по-добри, по-мотивирани от тях и сме искрени и сърцати. Моля всеки с юридическо образование да се запише като доброволец в нашата организация за защита на българщината с правни средства. Братя и сестри, подготвил съм декларация, която по един или по друг начин трябва да бъде подписана от всички кметове по места. Те трябва да декларират, че няма да допуснат заселване на мигранти в нашите лични домове. Не оставайте да ви лъжат! Излагайте ги! Показвайте ги в мрежите и на живо какви предатели са на народа! Нека името на всеки бъде сринато под българското равнище и всеки предател да бъде разпознаваем, където и да отиде и да бъде показан с пръст от всички. Както кметовете, така и полицаите и всички, които се обърнат срещу народни интереси. Имате право да ги скривате, имате! Те са публични органи на публичната власт и всеки има право да извършва обществен контрол, както казват мобилните оператори, с цел подобряване на обслужването. Те са тук да обслужват нашия интерес, а не тези на Ислямска държава и Съединените щати. Братя и сестри, не се делете по политически възгледи на русофили, русофоби, националисти, социалисти, демократи и така нататък. Всички сме българи без предателите. Врагът е силен и обединен и ние трябва да сме такива. Ние ще се борим, ние ще успеем за България. Ние ще умрем за България и нашите жени и деца няма да бъдат подложени на това. Ние докладуваме, докато дишат истински мъже в България и повярвайте ми, такива има. България няма да се предаде нито на турци, нито на мигранти.